Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 6 юли. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Предложеното място за строеж на опера до Колодрума е възможно най-доброто. Потвърди своята позиция кметът Здравко Димитров пред репортер на Пловдивската телевизия. Вариантът със строеж на територията на Панаира не се подкрепи от собственика на терена. Щабът на армията на четвъртък пазара се намира над сложни комуникации, които трудно ще бъдат сменени. Проектът на архитект Илко Николов за използване сградата на партийния дом включва само 30 паркоместа. Случаят с искането операта да е на центъра не е единствен. Всички искат на центъра, като излязат от работа и да се пуснат по главната, обобщи кметът. Шест талантливи възпитанички на Националната гимназия за сценични и екранни изкуства в Пловдив бяха отличени в тази годишното издание на Националния младежки конкурс за изящни приложни изкуства и дизайн на Министерството на културата за талантливи ученици в училищата по изкуствата. Ралица Илиева от 11-ти клас е класирана на първо място в специалност театрален кино и телевизионен декор, театрална кукла. След нея на второ и трето място тази категория са класирани Антония Драмчева и Преслава Кюртова, също от 11-ти клас в гимназията. Десетокласничката Доротея Раичкова води класацията в рекламна графика, графичен дизайн, а деветокласничките Лея Латева и Габриела Георгиева са класирани на второ и трето място в категория сценичен костюм. Победителите заявиха, че голяма заслуга за техните успехи имат преподавателите им Кънчо Касабов по компютърна графика, Доротея Христова по театрален грим и перуки, Рада Хаджийска по сценичен костюм и Елица Маринова по театрална кукла. Талантливите тинейджърки, които ще получават едногодишна стипендия от Министерството на културата, заявиха своята признателност към учителите си. В конкурса със свои произведения тази година са участвали 326 ученици от 8 до 11 клас от 12 училища по изкуствата в цялата страна. Само от Националната гимназия за сценични и екранни изкуства в Пловдив са се състезавали 13 души. Вчера след обед на кръговото кръстовище в ЖК Тракия пред блок 15, 55 годишна жена преминала с лекия си автомобил Нисан, отнемайки предимството на лек автомобил Опел и пострадала от сблъсъка. И двете коли едва ли ще могат да бъдат възстановени, видя наш репортер. Пловдивчанин бе арестуван като заподозрян за разпространение на наркотици. При проведена спецакция преди дни служители от Първо районно управление иззели от жилището на 35-годишния криминално проявени осъждан мъж две електронни везни, около 44 грама амфетамин, 5 грама марихуана и таблетки екстази с общо тегло над 4,5 грама. Междувременно друг познайник на полицията на 31 години е бил заловен от екип на 6-то районно управление в квартал Столипиново при опит да се освободи от 11 пакетчета с съмнително съдържание. Последвала експертна справка установила, че иззетото вещество е от вида на синтетичните канабиноиди. Група интелектуалци, обединени в сдружението Копринка 22, настояват да се премахне паметникът на Роналд Рейгън в София. На мястото на този чужд президент настояват те да се издигнат паметници на жертвите на американския империализъм. В проведената анкета най-много гласове събира идеята да се издигне паметник на Садам Хюсеин. На второ място се класира незабравимият борец срещу американското влияние Муамар Кадафи, а на трето е лидерът на свободна, бомбардирана Сърбия Слободан Милошевич. Възможно е компромисно решение да бъдат издигнати и трите паметника, и то срещу американското посолство. Французина с български корен Александър Христев открива утре изложба, която носи заглавието Разходка из Париж в галерия Пловдив, сградата на Общински съвет Пловдив на улица Авксентий Велишки 20.
Това е третото гостуване в Пловдив на изключително талантливия творец. Предишните две изложби бяха в Етнографския музей и в Балабановата къща в Стария град. Дружеството на пловдивските художници ви кани утре 7 юли в 18 часа на едно великолепно пътуване из Париж, претворено с много френски шик и красота. Александър Христев е роден през 1976 година в Париж, Франция. Баща му получава френско подънство по майчина линия и се установява в френската столица през 1965 година. Детството на Александър протича безгрижно в френско-българска семейна атмосфера. Веселите ваканционни дни, прекарани при баба Ани в Пловдив, в Копривщица, по Черноморското крайбрежие, остават трайни следи в душата на малкото момче. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook, където можете да гледате на живо и да коментирате. Актуалната ни програма може да намерите в сайта ни по tv.eu.